страхотно шоу и всички останаха доволни. Песента, която ще изпея, е една любима моя песен на Lady Gaga. Исках в X Factor да покажа и нещо много по-различно на зрителите от моя, може би, спокоен образ, който са създали за мен. Той е по-добър певец от Lady Gaga за начало. Второ, приготвили сме му хореография. Сега вече работим и върху неговото театрално изражение. Тази вечер ще видите един ексцентричен Богомил. Дами и господа, Богомил! Your romance, I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. I want your love, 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 I want your love. Hey, I want your tremor, the touch of your hand. I want your letter, started kissing the sand. I want your love. Love, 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 I want your love. In order to watch you, and in order to need you, I want your bad, bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. Move that bitch crazy. Walk, walk, passion, baby. Work it on my freak, bitch, baby. I want your love and I want a revenge. I want your love, I don't wanna be friends. I wanna be friends. Watch your romance. Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh, la, la, one sure romance. Още веднъж да ви чуем колко силно може да аплодирате за Богомил. Аплодисменти за Милен Данков, хореографът на X Factor. И неговият креативен екип Елица и Добри. Да ви чувам за тях още веднъж силно. Тук ли сте? А нека сега да чуем и да видим дали съдиите са доволни от изпълнението на Боги. Боги! Добър опит! Добър опит! Трудно ми е да реша дали да те похваля за доброто изпяване или да те критикувам за недостатъчно добро представяне като танцор. По-добре ме похвали. Да, предпочитам... Но предпочитам да те похваля, защото това е нещо ново в твое изпълнение. И да речем, хареса ми, айде. Така. Благодаря. Ти успя да бъдеш адекватен с присъствието на елита на танцорите на България. И не само, че танцува страхотно, а и пя много добре. И тук е момента, в който искам... На крака да благодаря на нашите вокални педагози, които денонощно почти работят с всеки един от нашите финалисти. Това са Етиен Леви и Алис Буварян.
екипът за теб е страхотен и си личи, че ти имаш енергията да бъдеш част от него. Супер си, браво! Благодаря много. Имам идея. Предлагам да пуснем това, което тази вечер направи направо на Леди Гага. Според мен е тя 100% ще изкефи човек. А, Васи, какво ще кажеш? С удоволствие. Айде. Ще направим. Какво да ти кажа? Уникален си. Уникален. Най-добрия.